буташ силно. Трябваше да се... Теди пак внимавай. Давай, Деси! Браво, бе! Вътре! Дай, Йо, дай, Смачка я! Айде, падаш я! Съборя! Долу, Йоана! Долу съборете! Мачкай! Мачкай! С лакът играй, той честно ли? Теодора! С лакът играй, който... Браво, момичета! Браво, Ботев! Ботев! Йо! Нито крачка назад, браво! Браво си, Йо! Браво, Ботев! Браво, Йоана! Светла, Чай, че браво! отпуснах Заедно! копчето на зума. Винаги заедно! Айде, си хубав пас, спокойно! 1-2 минути са останали, не получи. Браш! Добре! О! Браво! За тебе, за тебе! Давай! Браво! Браво! Браво, Теди! Браво, Светле! Браво, бе! Шампионки! Остане тази камера. Работи ли? Супер ли? Да. Чадър! Чадър! Аре, бе, чадър. Не, как бе? Идвам, аз съм Не, защото тръгна да... Снимаш ли всичко? А? Всичко ли снимаш? Браво! Браво, Светле! Може да черпа цигара. Ей, Хасино! Две! Не, две! Направиш точка, ма! Ти ще почерпи, ей! Браво, момичета! Кара ли, Теодора? Кара ли, Краси? Да. Не можа бе. Кара ли? Кара, да. Значи 14-5! На центъра, Ботев! Колко време? центъра. Център! Права линия, наша топка! Център, наша топка! Се засега. Айде, Христо, тичайте! Теди, Христина! Преса! Айде, Христино, смачкай я! Линия! Фанете я! Заедно! Фаща! Играй! Играй! Свет! Играй! Давай, Свето! Ето, пак на вътре. Дай! Христо! Дай! Браво, бе! Браво, бе! Лекар, може ли? Кой се удари? Теодора някой е бръкнал в окото. Кой бе? Лещите. Лещите. Махна ги, бе! Махна ли ги, ма? Христино, ритай е! Лекар да ти изкара другата леща. Барикай! Майка му вика тия леща. По някой изкара леща. Падна и нещо, тя още в автобуса, като разтърпа окото и падна леща. Добре, без дрична, има дрична. Ми сега в игра ли да ги слагаме душа? Не, Браво! Шернайси. Със сигурност се прибираме с медали. А за първо място ли бъдем? Можем, сега ще играем за първо и второ следващия мач. С кой? С А група. Значи Шиян трябва да направи нещо в фирма за кръка. Не, това не е яко. Какво направим, ще видим две. Айде. Малко бързо. Фъргай! Светле. Дай! Аре, Христина! Давай! Ай, стара! Наша схватка, момичета! Хайде, още едно! Теди! Кажи да обърнат да минат от другата страна. Да направят това. Кажи на Теодора. Няма, ти Диагонал! Ай, чао. Скачай! Забивай! Браво! Не беше назад. Има, как да няма.
Не, няма. Защо? Теодора! Какво правим? Оплещате. Един 10 см, мабуло. Една леща по-малко, 1 метър по-малко. 200 грама леща ще взема. От лещата, да знаеш. Преса! Давай преса! Дай, Фания! Айде бе, да бяхте я взели! Краката долу дис, браво. Това треньорката ли е там? Айде! Браво!